Добър вечер! Гледате предаването Кредит на доверие. Аз съм Елена Кирова. Тази вечер ще говорим за промените в Закона за движение по пътищата, които предстои да бъдат обсъдени в комисиите в Народното събрание, след това и, разбира се, парламента да ги гласува, както и за Фонда за безопасност на движението, който е към МВР. Мой гост тази вечер е Нели Петрова, която е народен представител от политическа партия ГЕРБ. И макар, че вероятно всички знаете и помните, може би трябва да отново така да я въведа по този начин. Дъщеря Лора загина трагично на пешеходна пътека във Варна, след като беше блъсната от мотоциклетист през юли месец 2011 година. Именно, може би, тя е един от най-запознатите хора с промените, които предстоят в закона, който вече посочих. Добър вечер! Първият ми въпрос, може би ще започнем малко по-отдалеч обаче. Фонда за безопасност на движението към МВР, който е създаден през 2011 година. Малко повече подробности да ни кажете за него. Да, фонда е създаден на 28 юни 2011 година и средствата в този фонд се събират от глоби, също от дарения. Използват се за най-вече за безопасността по пътищата на България, също така и за контрола на техническите средства, които се прилагат в цялата страна. Надявам се, че не само от времето, когато е създаден, и сега ще продължи да функционира този фонд и наистина средствата, които са в него, да бъдат използвани по предназначение, да се използват средствата прозрачно и ефективно най-вече, а не всичко да остава зад кулисно, и разчитам точно на това и на подкрепата на вътрешния министър господин Йовчев. Знаете ли колко са събраните средства до момента от създаването на фонда до сега? Ами нямам точна информация. Доколкото декември месец разбрахме от господин Цветанов, средствата са около 30 милиона лева, което мисля, че е една добра сума и тая година могат да бъдат приложени в безопасност по улиците във всички градове на нашата държава. Така че аз... Това ще бъде една от първите ми задачи, след като се върнем на 15 януари в Народното събрание, да настоявам господин Йовчев да отпусне някакви средства, да можем да започнем да работим още от началото на годината, не само когато наближи 15 септември и тръгнат учениците на училище. Да ви отпусне, като казвате, кога имате предвид да отпусне? Ами средствата се управляват от вътрешния министър, да. Така че разговорът трябва да бъде с него и той да даде неговото съгласие за ползването на тия средства. Но да ги отпусне на кого? Тоест, кой се разпорежда след това разрешение? Ами, всъщност ние имаме фондация, която преди две години, може би някои зрители не са запознати, преди две години в Бургас господин Цветанов ни отпусна сумата от 100 000 лева, с която сума ние родителите, които се обединихме в тая фондация, избрахме 10 пешеходни пътеки в 10 града в България и направихме повдигнати пешеходни пътеки, осветени с достатъчно маркировки, достатъчно пътни знаци, които да се отличават и да се виждат отдалеч знаците. Във Варна това е пътеката на Лора, където загина. Но мисля, че едва ли някой ще си помисли, че точно ние родители тия средства може да ги използваме за нещо друго. Като си има в предвид, че в много градове в България, около училищата и детските градини не са обезопасени достатъчно добре. И като си има в предвид, че в градовете колите станаха толкова много, че и учениците много трудно пресичат, преминават и достигат до училище или до детска градина. Така че много има какво да се желая да се промени, стига да има желание и вътрешния министър да ни помогне. Какво се случва с останалите средства? Ако приемем, че има 30 милиона в този фонд от неговото създаване, вие до сега сте получили 100 хиляди, които, както разбрахме, са отишли за 10 пешеходни пътеки в 10 града. Знаете ли какво става с останалите пари? Ами, аз мога да кажа за ГЕРБ, което знам, че част от тях бяха подпомогнати хора, които са пострадали при катастрофи. Подпомогнати са хора, които са имали спешна нужда от някакво лечение. За другите не знам. А не мога да кажа и за сегашното управление как разполага с тези средства. Просто, нали, никой не дава информация.
Появиха се мнения, че не може такси и глоби, каквито знаем, че са основните средства в този фонд, да бъдат, да отиват в такава специализирана структура. Вярно ли е това? Имате в предвид изказването на господин Шопов, да, най-вероятно. Доколкото протекоха дебатите в парламента, юристите казаха, че може, и мисля, че точно когато е създаден този фонд, е взето под внимание мнението на юристите, но това, че господин Шопов не е запознат и никога не е участвал в нито една наша акция, нито е бил запознат колко деца са загинали в България, не означава, че други хора не работят по тази тема. За мен лично беше изказването му, той беше неподготвен и общо взето, не знам как точно да се изразя, с хвърляне камъни в градината на ГЕРБ, но мисля, че не успя, тъй като много хора са ни помогнали през тия 2 години и половина и не смятам, че изказването на господин Шопов по някакъв начин ще промени. Това първият път ли беше всъщност, в който се повдига въпроса? Тоест Павел Шопов за първи път го поставя така? Да, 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 точно за този фонд, защото средствата бяха включени, средствата от този фонд, доколкото разбрахме, бяха включени в общия фонд на МВР и нямаше да отиват по предназначението, по което трябва. И тогава влязохме в дебати с господин Шопов, защото тия средства са отделно от фонда на МВР. Те се стоят отделно и биват изразходвани точно по това, което говорихме преди малко. Така че това, че те искат да бъдат сложени под топ знаменател и да бъдат управлявани и изразходвани непрозрачно и незнайно за какво, мисля, че няма да го позволим и до последно ще пледирам тия средства да се бъдат, но то вече се прие така или иначе финансовия министър обеща, че няма да бъдат пипани тия средства и ще бъдат в този фонд отделно. Това, че фондът съществува вече почти 3 години или 2,5, да кажем, и не е бил поставен въпроса за неговата така юридическа издържаност, означава ли, че би трябвало да няма проблеми? Еми, мисля, че да. Защото има достатъчно юристи в България. И не виждам какъв е проблема, че този фонд отива точно в такива случаи, когато някой пострадал при катастрофа, се нуждае или може би те искат да средствата да бъдат сложени там, че никой да не знае за какво отиват. Но мисля, че няма да се получи, както те искат. Статистиката, доколкото знам, сочи за миналата година, че почти двойно са намалели случаите на жертви в резултат на пътни транспортни произшествия. Може ли да се каже, че фондът има някакъв принос за тази все пак положителна статистика? Ами мисля, че да. И може би от 2 години и половина, когато аз, майката на Валя от Бургас, родителите от Симеоновград, родителите на Ники, толкова много родители, които се събрахме и се организирахме в тази фондация и не се замълчахме, спомогна за всичко това и надявам се, че ставаме по-примерни шофьори, въпреки че нямам такива наблюдения, но да се надяваме, че всеки пази живота първо собствения си, след това и на другите. Но нямате такива наблюдения? Не, нямам, не. Смятате ли, че има влошаване по този показател? Ами във Варна специално масово се преминава на червен светофар. Масово града е поел капацитета на толкова моторни превозни средства, където де-факто те няма място къде да бъдат прибрани, образно казано. И паркирането е из целия град. Много е трудно придвижването и на пешеходци, да не говорим за майки с колички и за инвалиди. Но тук пък влиза ролята на КАТ, която, за съжаление, не ги наблюдаваме много често из улиците на града. На какво отдавате тази ниска, така да кажа, култура на шофьорите? И то, имайки предвид, че последните години, нали, за съжаление, толкова инциденти се случиха. Вдигна се шум, ето създадоха се различни фондации. Хората със сигурност са запознати, естествено, че знаят какви може да са последствията и въпреки това и според вашите наблюдения, и сигурна съм не само според вашите, всъщност, както започнах и в началото, културата на шофьорите като че ли не е много висока. Ами, аз така един риторичен въпрос ще ви задам. Вие виждали ли сте
предполагам ви прави впечатление, едно младо момче или едно младо момиче, което шофира автомобила, за да има знак, че е млад шофьор. Аз не съм виждала. И общо взето, всеки, който... Първо, курсовите шофьорските курсови са много слаби. И който се качи след това на автомобил, мисля, че пътя е негов и на него няма да се случи, но не знам, най-вероятно помните преди 2 месеца и 4 деца загинаха в река Чая. Те се мислят, че са недосегаеми, нямат самите шофьорски курсови, нямат достатъчно образователна система да им показва евентуално видеоклипове, какво може да се случи, когато те нарушават правилата, какви последствия може да има за тях и не само за тях, а и за другите. Било отсрещния шофьор или пешеходците по пътя. Първо, мисля, че точно там трябва да се тръгне шофьорските курсове, защото ние имаме информация и предполагам, много хора са били в чужбина и знаят там шофирането как е и какви глоби, какви наказания има. Но мисля, че точно шофьорските курсове тръгва. Другото, което е по-важно, мисля, че тръгва първо от семейството. Защото ти, ако виждаш, че баща ти системно нарушава правилата, преминава на червен светофар и знаеш, че той ще остане ненаказан, защо ти да не ги нарушиш? Много ясно, че ги нарушиш. Това е последното, което казвате, звучи като проблем, който като че ли няма как да бъде поправен. Тоест, не зависи в никакъв случай нито от законодателство, нито от която и да е институция. Ами да, за съжаление е така, но пък за това трябва да имаме контролни органи. Ако там се затегне контрола по улиците в България, в населените места, извън населените места, смятам, че с едни по-солидни глоби и наказания ще достигнем дори малък, минимален ефект. Ще се върна за малко към така образователната част по време на курсовете. Казвате, че е добре да им се пускат видеа, които, нали, да показват последствията от неправилно или неразумно шофиране. Смятате ли, че ако те теоретично са по-подготвени, т.е. ако знаят какво ги очаква при невнимание, това би ги направило по-възпитани, да кажа, по време на като участници в движението? Мисля, че да. Със сигурност ще достигнем до една малка част. Така, като видят какво се случва, защото ние имахме идея за системните нарушители, които нарушават правилата, наркомани, алкохолици, които се качват зад волана, да бъдат подложени на грубо да се изразя, да работят като санитари в бърза помощ и да видят какво са причинили на другите. И мисля, че това ще им действа доста стресиращо и ще се замисля следващия път дали да се качат пак по същия начин зад волана с алкохол, с наркотик или пък системно да нарушават правилата, защото всички знаем, че в населените места се кара с превишена скорост. А все пак, дали не са достатъчно запознати хората, които карат курсове или въобще самите шофьори? Достатъчно се говори и по медиите, и въобще в обществеността. Дали наистина една такава засилване на образователната част може да бъде доказателство за по-висока култура? Ами според нас да, защото точно когато ти отидеш, започнеш да учиш как да бъдеш примерен шофьор, как трябва да спазваш знаците, ако тия филмчета се излъчват и ти ги наблюдаваш минимум месец и половина, мисля, че хората ще се замислят наистина как трябва да шофират, защото не знам дали се замислят, че утре може да бъде и тяхното дете. Независимо и на мен може да се случи, може и на вас и на всеки един, но да се зададат въпрос, ако моето дете е на улицата, аз дали ще бъда такъв шофьор, дали ще нарушавам правилата, дали ще минавам масло на червен светофар, което е, както ви казах, ми прави впечатление и е практика във Варна. А от кого зависи това да се промени, за което говорите? Кой трябва да го въведе като... Ами то сега си го има по закон за глоба за преминаване на червен светофар. Не за глобата, ами за видеята по-скоро. За образователната част, както я нарекохме. А за шофьорските курсове ми говорят. Ами мисля, че Народното събрание точно не трябва и ние го имаме като внесено като предложение за обсъждане, но за съжаление миналата година имаше само едно обсъждане в парламента, на което не можахме да стигнем до никакви решения, тъй като госпожа Буруджева общо взето, за мен лично не знае точно какво иска да променя в
закон движение по пътищата. Това да уточним за зрителите, народен представител от Коалиция за България, която всъщност е внесла така, доколкото знам, по-голяма част от предвидените. Да, точно така, права сте. И мисля, че не точно тя е човека, който трябва да коментира и да иска какви точно промени да бъдат направени в закон движение по пътищата. Има достатъчно компетентни органи, има хора и от тяхната група, които също участват, но не знам защо точно на нея са дадени тия правомощия, едно от което е за глобата за пияния пешеходец. Защото след като пияния пешеходец се пресича правилно на пешеходната пътека, не виждам какъв е проблема. Аз, доколкото разбрах, глобата за пияния пешеходец е предвидена в случаите, в които той волно или неволно е участник в пътно-транспортно произшествие. Вижте, аз мисля, че в България, ако така мога да се изразя, живота си давам, колата си не давам. Значи, в България така се опитваме да дадем преимущество на автомобила си. Докато в другите държави се правят пешеходни зони, променят се градската инфраструктура, така се прави, че да бъде удобна за пешеходеца. Първо, след това за колите. А в нашата страна какво правим? Първо да е удобно за колата, после да... А пешеходеца дали ще може да пресече или детето, или майката с количката, или инвалида, мисля, че въобще не се взема по внимание. И затова ние сме направили, сме внесли достатъчно искания и предложения в новия закон движение по пътищата, но за съжаление очакваме тая година. Вече да са... За съжаление миналата не се случиха тия обсъждания. Да се надяваме, че тая година ще се случат и предстоят поне две кръгли маси. Надяваме се да бъдем поканени и да има достатъчно компетентни органи и граждански сдружения, които да настояваме за нашите искания, защото смятам, че са доста добри, а не само да се прави пиар на гърба на родители, загубили децата си, или просто да се говорят празни приказки. Визирам госпожа Буруджиева. Ще се върна малко по-назад. Казахте, че в момента няма знак на автомобилите за това, че ги управляват млади шофьори. Да. Като че ли се подразбира отговора на въпроса, който ще задам, но все пак това, какво би променило първо това, ако има знак? И гаранция ли е, че младите шофьори винаги са по-опасни на пътя, отколкото тези, които имат повече опит? Дали, защо ви питам? Всъщност, не е ли въпрос по някакъв начин на отговорност, на самоотговорност, дори бих казала? Не зависи ли все пак по някакъв начин от самия човек, а не само от това дали е на 25 или е на 55 години? Права сте, да, абсолютно точно така е. Знаете ли, наблюдавам в последно време две крайности. Значи, едни млади момчета и момичета на около 18-20 години карат бясно из улиците на града. Първо да ви отговоря, нали, за знака, и мисля, че ако има на колата сложен такъв знак на предното и на задното стъкло, шофьорите ще знаят, че млад, образно казано, защото аз може и на 45 години да съм млад шофьор, се движи човек, който скоро е измал шофьорска книжка и трябва да бъдат, да бъдат малко по-толерантни, малко по-внимателни. Но забелязвам други две крайности. Значи, както казах, 18-20 годишни деца карат бясно из улиците на града, и забелязвам нещо друго. Възрастни дами и господа, което мисля така да го инициирам в парламента, дали има, мисля, че няма определена възрастова граница до кога могат да бъдат шофьори, да карат моторно превозно средство. Защото възможно е след 65-70 години ти да не чуваш или с едно толкова да не виждаш. И тогава мисля, че би трябвало да се минават някакви психотестове, да преценяват дали съответния господин или госпожа могат да продължат да шофират, дали не са опасни за околните и за себе си. Така че има много проблеми, които те първа трябва да бъдат обсъждани, да бъдат решавани. Но, за съжаление, това, което за 3-4 месеца, откакто съм в Народното събрание, не виждам да има желание. Значи, на приказки много се изговори, но на дела няма нищо постигнато в момента.
Вашето предложение е точно какво е, на каква възраст примерно да преминават тези тестове, психотестове? Както ами мисля, че след 65 години е напълно нормално да се минават някакви психотестове на 2 години или на 5. Нали, това трябва да го решим ни в парламента, но смятам, че е доста рисковано да видиш един 80 годишен старец да кара кола и да не дава мигач, да спира където реши и всъщност ти трябва него да пазиш и себе си да пазиш, защото той е достатъчно възрастен, нали, за да, да искаш да го нараниш по някакъв начин. Така че мисля, че там също трябва да се поработи доста в парламента, точно по тая тема. Ще кажете след малко и за другите ви предложения, но за последно искам да се върна към този фонд за безопасност на движението по пътищата. Предвидените приходи на МВР за 2014 година са 175 милиона лева, 40 от които, така, доколкото знам по последни данни, са именно от този фонд. Предложение на управляващите беше средствата да отиват направо в бюджета на МВР, но от вашата политическа сила се появиха доста опасения, че по този начин всъщност непрозрачно ще бъдат разходвани средствата. По някакъв начин го засегнахте в началото, но сега да обясните какво всъщност се случи, какъв е резултата от този дебат? Резултата от дебата всъщност този фонд си остава, средствата си остават отделно от средствата на МВР. Обещани го финансовия министър. Надявам се, че ще изпълни обещанието си. И както казах, след като се върнем в Народното събрание, смятам точно по тая тема да започнем да работим с господин Йовчев и ще видим резултатите. Надявам се, че не са ни излагали. Мисля, че точно по тая тема и точно за този фонд, от който зависи живота на всички нас, най-вече на децата ни, мисля, че не би трябвало да се правят експерименти и ще се борим до последно, нали? В смисъл, че вече знам, че не е обещано и надявам се, че няма да ги пипат и ще стоят точно там, където им е мястото и предназначението. Финансовият министър ви го обеща. Да. Благодаря за този отговор. Уважаеми зрители, разговор в студиото с Нели Петрова, народен представител от Политическа партия ГЕРБ. Ще продължим след рекламите. Гледате Кредит на доверие. На гости ми е Нели Петрова, народен представител от Политическа партия ГЕРБ. Госпожо Петрова, следващият ми въпрос, този, който малко засегнахме и преди рекламите, е кои са всъщност промените, които вашата политическа сила предлага да бъдат гледани в парламент в закона за движение по пътищата. И да уточним, първо казахте, че всъщност вие преди 2 месеца сте ги внесли, но все още няма развитие по тях. Да ни кажете кои са по същество. Да, преди 2 месеца ги всъщност внесохме нашите предложения. Набързо само ще ги цитирам. Връчване и събираемост на санкциите. Там трябва да има промени, системни нарушители, за които говорих преди малко, както и промяна на психологията. Какво означава това? На закон движение по пътищата, който в момента не стимулира участниците в движението да спазват правилата. Ами, говорихме за системните нарушители, за алкохолиците. Това подразбирайте. Наркомани, агресивни водачи на моторни превозни средства. Трябва да бъдат своевременно да се насочват към групи за психологическа подкрепа, преди да са убили себе си или повече хора. Това го има в много страни на Запад и в много цивилизовани държави. Мисля, че и при нас трябва да бъде направено. А кой трябва да ги насочва? Тоест, те как ще бъдат открити първо и после кой да ги насочи? Ами, те ще бъдат открити след като, да не казваме да убият някой, но системни нарушители. Значи те нарисували някаква статистика и като ти проверят документите в КАТ, излиза колко нарушения си направил. Това са системните нарушители. Шофьорските курсове, за които говорихме, възприемане на опасностите и последствията от неспазване на правилата, за което говорихме за видеоклипчетата. Също транспортната политика и пътната инфраструктура в градовете, през застрояването, за основни пешеходни маршрути, алтернативния транспорт и придвижване. Значи, прави ми впечатление, че на много малко места в повечето градове има направено приспособление за инвалиди, което в другите държави е масово. Масово, да. В България, за съжаление, много на малко места в градовете. Имаме едно предложение. Глоба, налагана от държавата за причинителите на смърт или телесна повреда. Не знам дали ме разбрахте. Значи, когато убиеш някой на пътя, държавата те осъжда да изплатиш една сума, която да отива в такъв фонд, в който
средствата да бъдат подпомагани. Мога да ви цитирам за Емануела Горсова, за човек, който е в будна кома или в някакво друго тежко състояние. И смятам, че това е също много добро предложение, но не знам дали ще бъде прието. Дори не знам кога ще бъде обсъдено, защото, както казахте, от 2 месеца съм внесла предложението, но за сега все още не сме се събирали в комисия да ги обсъждаме. Предлагате това да е отделен фонд, различен от този, за който в началото говорим? Да, да, това е към фонд, който изключително тия средства ще отидат само за такива тежки случаи. А и каква да бъде глобата? Имате ли конкретна сума като предложение? Ами, доколкото сме запознати, в другите държави са доста високи. Сега не мога да ви кажа каква точно да бъде. Аз човешкият живот не мога да го оценя колко. Yeah. Предполагам, че трябва да го решим ние в зала, но мисля, че от порядъка на под 200 хиляди едва ли. Не под 200 хиляди? Не под 200, да. Добре, от тези неща, които изброихте, аз като сфери ги разбирам, но все пак нещо по-конкретно като промяна. Да кажете как е било и как е, т.е. и как предлагате да бъде. Ами, как е било? Просто, може би, някои от най-важните, които така ами, да, може би събираемостта на санкциите е под 50%. Значи сега в момента дори да ме спрат, да ме глобят, че съм нарушила по някакъв начин закон движение по пътищата, ми се струва, че в България малко трудно се събират такива санкции. Другото, смятам, че тук се работи на парче. Да се повиши контрола, т.е. Да, задължително. Как точно да стане това? С каква ами, ние имахме също едно предложение с цел облегчаване работата по обработката и връчването на наказателните постановления. Електронните фишове да се считат за връчени при изтичане на 6-месечния срок след издаването им, ако лицето не се яви за получаване в КАТ или не е открито на постоянния си адрес. Мисля, че трябва да се промени това. А то в момента е така? Да. И да стане как, предлагате? Да стане, значи, както ви го цитирах, електронните фишове да се считат за връчени при изтичане на 6-месечния срок. Значи сега 6 месеца, ако ти не си потърсиш или не ти връчат фиша, глобата ти отпада. А сега просто дори 6 месеца ти да не си платиш глобата, той да се счита за връчен. Не знам дали ме разбрахте. Да, разбирам, да. И всъщност друго, което мисля, че трябва да бъде променено. При констатирани нарушения от чужденци да се отнемат регистрационните табели до плащане на наложената санкция с цел подобряване на събираемостта им. Към момента в закона няма регламент, задължаващ чужденците на извършените нарушения да напускат страната ни преди плащане на санкциите. Но това предстои те първо да бъде решавано. Това е само наше предложение. Сега дали ще бъдат одобрени, не знам. Ще видим. Кога имате ли някакво очакване? Кога? Тоест, има ли всъщност някакъв срок по принцип, в който трябва да бъдат разглеждани? Ами, от момента, в който не знам дали има срок, но председател на комисията решава кога да бъде съответното обсъждане, да бъдат поканени сдружения, фондации, обикновени граждани и компетентни органи от КАТ, ДАИ и други. Така че председател на моята комисия, на която сама се госпожа Майя Манолова, да се надяваме, че в най-скоро време ще ни събере на такова обсъждане. Да. Имаше и предложение за въвеждане на зони за така нареченото успокоено движение, по което да се движат предимно велосипедисти, доколкото разбрах, с ограничение на скоростта до 30 км в час. Какво се случва? Това ваше предложение ли или на управляващите? И какво точно представлява, може би, повече подробности? Ние го имаме и в нашите предложения и той идва и от тяхна страна. Мисля, че във всяка една цивилизована държава и в по-големите градове има велоалеи и не виждам причина защо да няма и в България. Точно за това преди малко говорихме, че се отдава прекалено голямо значение на автомобила, отколкото на човешкия живот или дори на велосипеда, защото велосипеда не е лошо за използване. И смятам, че като един нормален голям европейски град трябва да имаме велоалея и ние във Варна. И доколкото знам, ще има. Те първо ще разберем. В края на миналата година открихте изложба «Карай умно, спаси детски живот». Да. Такъв наслов. Чия инициатива беше тя и какъв беше резултат всъщност от нея? Инициативата беше моя. В смисъл на 17 ноември се отбелязва Световния ден на загиналите при катастрофи.
Мислех, че и мисля, че по този начин, когато дам право на децата да ми покажат или да ни покажат как виждат те движението по пътищата в техния роден град, как виждат и възприемат пътните знаци, как възприемат улиците на града, около тяхното училище, около техния дом, мисля, че по този начин аз вземам някаква информация къде са слабите места и къде мога да искам нещо да се промени. За мен лично изложбата останах много доволна, очудващо много деца откликнаха. И колко деца бяха? Ами мисля, че получихме само от училище на Айден Геров 70 рисунки. Участваха 5 училища. Имаше страшно много рисунки. Много ни беше трудно журито да изберем коя да бъде наградена. Крайна сметка всички получиха награди. За нас по-важно беше да видим как децата възприемат опасностите по пътя и да ги стимулираме по някакъв начин да се пазят, защото, за съжаление, околните не ги пазят, поне те по някакъв начин да умеят да се опазват. Но аз останах изключително доволна и самите те се чувстваха доста щастливи. Видях, че бяха положили много труд, доста инициативни. Имаше всъщност рисунката, която спечели, ме впечатли с това, че беше нарисувало момичето едно кръстовище, а пешеходните пътеки ги беше направил върху светофарите. Което, може би, тя така вижда пресичането на пешеходна пътека, че дори на светофар и на пешеходна пътека пешеходеца няма предимство. И детето е решило да направи пешеходните пътеки горе върху светофара. И смятам, че е доста поучително и да, много хора да ги видят. Може би последен въпрос, така ще се върна на нещо, което не знам доколко вълнува нашите зрители, но се коментираше доста, когато станахте народен представител и това е начинът, по който това се случи. Доколкото знам, вие също не очаквахте изобщо това да стане. И всъщност взехте мястото на настоящия кмет на Варна, Иван Портних. Как се стигна до това предложение? И ви питам от гледна точка на това, в никакъв случай с някакъв подтекст, от гледна точка на това, че много са малко хората из международните представители, които все пак са били така видни представители на гражданското общество. Как се случи? Извинявайте, да, че ще ви прекъсна, но може би като подвъпрос все пак. Имаше така една неприятна нападка към вас скоро. Отново Павел Шопов, така, за втори път го споменаваме тази вечер, но той така почти ви нападна, че сте в парламента само заради трагичната смърт на дъщеря ви. Не, аз ако почна, нали, да всеки какво бил казал, те утре ще кажа, че имам и брат. Аз имам сестра, както и да е. Господин Шопов най-вероятно не беше запознат с моята история, но той не трябва да бъде. По принцип никой не е длъжен, нали, да знае за другия, но нали, не му прави чест, че без да е запознат с историята на някой или кой как е влязал в парламента, той почва да напада и да обижда. Както и да е, стигнали сме да ни обиждат. От 2 години и половина чуваме най-различни думи по наш адрес. В интерес на истината, лично аз си го обяснявам. Всъщност аз съм го казвала и друг път, поканата дойде от господин Цветанов. Може би, защото аз не се замълчах, когато убиха Лора. Може би, защото се потърсих гражданските права и исках да ги отстоявам, дори и вече не е като я няма. И смятам, че заслугата не е само моя, заслугата е на всички родители, които бяхме всички заедно. Така че това е и не искам да казвам победа, защото то не е победа за мен. Може би гласа, който аз ще бъда техния глас в парламента. И смятам, че имам нужда от повече такива хора. Не говоря за почернени родители, за хора, които по някакъв начин се устояват и се защитават гражданските права. Парламента има нужда от повече такива хора. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря. Пожелавам си, може би, да има повече хора, които са така с вашата будна гражданска съвест. А дано все пак да няма причина за това и да няма такива инциденти. Пожелавам на вас лично и на, може би, на вашата политическа партия да бъдат придвижени по-бързо промените, които предвиждате, да, и дано да бъдат за добро. Уважаеми зрители, останете с Централната ни емисия новини. Разделяме се с пожелания за спокойна вечер.